Здравейте, скъпи приятели! С вас е професор доктор Стояна Нацева. Поздравявам ви с този великолепен ден. Не знам, днеска на мен ми е много хубаво, много слънчево, защото, освен всичко друго, съм поканила една великолепна млада дама, която ще ви предаде от нейната божествена слънчева енергия. Много се гордея с това, че точно Вероника е наша студентка. Тя е била на много наши живи събития. Последното беше Код Създател. Беше в различни обучения. Невъзможното е възможно, но най-вече ти беше в основи на констелациите. Да, най-прекрасният курс. Толкова променяш курс и аз съм я поканила, за да разкаже нейната опитност. Тя вече е завършен констелатор от нашата академия. После ще пуснем линк към нейната страничка, който желая може да се свържи. Добре дошла, прекрасна Вероника. Разкажи ни повече за теб. Много благодаря за поканата. Здравейте на всички. Аз се казвам Вероника Христова, от София съм и съм на 27 години, но вече повече от една година аз съм част от Академия Щастлив живот и наистина живота ми се промени към много по-добро. Чудесно. Какво те доведе при нас? Ти си толкова млада, аз всеки път много се радвам и се гордея, като идват млади хора. Защото ти си толкова осъзнат човек, че вече разбираш, че не е достатъчно това образование, което получаваме в училище и искаш да се развиваш, за което аз те приветствам. Защото при нас обикновено хора, които вече са навлезли така по-дълбоко в живота ни търсят, тебе лично какво те накара да се свържеш с нас? Ами много неща ме накараха. Значи, мене Вселената така доста жестоко ме удари, тъй като не можех да поставям лични граници, насилвах себе си да правя неща, които не искам, за да угаждам на другите, не се чувствах добре. И в един момент аз си казах, че аз не мога да продължавам да съществувам по този начин и търсих варианти как да променя това нещо. Аз съм наясно, че човек без правилната среда, правилния ментор и знания, това не може да го промени сам. И затова реших да се доверя на Академия Щастлив живот и наистина не съжалявам. Просто това беше най-разумното решение и най-смислената инвестиция в моя живот. Много ти благодаря. Направо си като слънцето. Как винаги успяваш да си толкова усмихната? Ти се възхищавам за това, защото аз наистина смятам, че ние трябва да даваме на околните нашата енергия. Ти имаш много силна енергия. Да, как успяваш винаги да си толкова усмихната? Ами успявам, защото имам вяра, че нещата ще се оправят. Най-доброто предстои, даже вчера си пуснах такова кратко видео, че най-доброто предстои независимо от ситуациите. Чудесно. Кажи ми сега за живите събития, за последното, например, за Код Създател. Какво ти дават живите събития, на които ти присъстваш при нас? Ами дават ми много осъзнавания, дават ми много сила. Аз се чувствам много вдъхновена след тези живи събития. Направо нещо невероятно и то просто не може да се разкаже. То трябва да се изживее цялата тази енергия. И всички тия осъзнавания, които човек получава, не са никак малко. Като говорим за осъзнавания, нека да поговорим и за основния курс, който си преминал, освен всичките другите. Кажи ми, основи на констелациите, какви бяха основните ти осъзнавания вътре? Какви бяха преживяванията? Значи основното ми осъзнаване беше, че аз съм творец на моя живот и че от мене зависи аз какво ще направя и дали ще го живея по моите правила. Това беше най-основното ми осъзнаване. А как си с приемането? Защото обикновено, докато хората казват, че преди да влязат в курса, много трудно приемат на околните мнението, какво ще кажат хората, непрекъснато контролират. И как успя да започнеш да приемаш околните? Ами първо, чрез неща от молитвата и второто, винаги си задавам въпроса, добре да е в тия трудни моменти, които си преживяла, защото аз съм преживяла наистина уникално трудни моменти, кой беше до тебе? Хората могат да те слушат, да ти се чувстват, обаче никой не може да преживее твоята болка. Точно и аз осъзнах, че аз съм си била до себе си. Даже преди няколко дена ми се случи нещо наистина потресаващо и пак аз останах със себе си. И ето това ми дава силата, че аз не мога да пренебрегна своето вътрешно дете, което има най-голямата нужда от мене.
Чудесно го каза. Това ли беше вътрешното дете ли е тази техника, която най-много те докосна в курса или нещо Да, да. друго? Това ми е любимата техника за вътрешното дете и втората ми по любимост е завръщане на личната сила. Какво се случи след като започна да практикуваш връщане на личната сила? Аз вече имам много повече енергия, по-спокойна съм, разсъждавам по-адекватно. Чувствам се просто по по-различен начин. Хората също забелязват моите промени. Получавам хубави обратни връзки. Прекрасно, да. Какви са наистина промените ти след толкова много инвестиция в себе си, и като време, и като образование при нас, и като практика, защото при нас има много практики? Много, да. Най-малкото, което е, че вече не съм толкова гневна на моите родители. Даже не изпитвам гняв, честно казано, към тях. И вече не съм в ролята аз на техен родител. Просто това ми беше на мене най-големия проблем, че не мога да приема родителите си, че не мога да пусна претенциите си към тях. Вече аз не чувствам да имам претенции към тях. Аз ги обичам, приемам ги. Да, не съм съгласна по никакъв начин с тяхното мислене, с техния начин на живот, но вече просто не им се бъркам. Това си е тяхна работа. Аз осъзнах, че аз отговарям за себе си. Да, това ми беше най-необходимо и аз за това го записах този курс, за да направя сепарацията с моите родители и да получа нова професия, защото аз винаги съм искала да работя с хора. И вече наистина се чувствам сигурна, че мога да го правя. И имам сертификат за това. Да, вече имаш ли доверители? Имаш ли хора, с които работиш? Да, имам доверители. Така, можеш ли да ни разкажеш за някой, на който вече си помогнала? Да, за какъв случай? Даже вчера имах една констелация. Да, без имена, просто разкажи без имена. Да разберат хората как работиш, нали? В смисъл, че знанията, които даваме, те не са само за лична работа, а ти вече си сертифициран специалист и можеш да работиш. Разкажи ни един твой случай. Здравейте на всички. Видях една жена, която се притесняваше, че двамата и сина враждуват помежду си. Искаше да разбере причината. И когато си поговорихме, стана ясно, че това те са го наследили от модела на техния баща, който се е държал агресивно в семейството. И след като тя го прие като човек, като му върна цялата тази агресия, негативно чувство, тя освободи самите си синове от тази повторяемост и после ми написа след няколко дни, че просто вече са в по-нормализирани отношения. Това е чудесно. Браво на тебе! Аз имам много примери, които мога да разкажа. Даже искам да споделя някакъв пример, защото това е много важно. Защото, знаеш, и хората не се доверяват, че само след 3 месеца обучение, примерно, можеш да бъдеш завършен специалист. И аз не се доверявам. Да. Аз искам да кажа, че ние не обучаваме хора на психология 5 години. Аз давам ясен механизъм, чрез който, когато се прилага, той е като коучинг сесии, абсолютно екологично, с любов и благодарност, ние освобождаваме всъщност в нашето съзнание, стигаме дори до подсъзнанието, конкретни модели, които ни пречат да живееме щастливо. И разкажи още един случай. Другия случай, значи имам една приятелка, на която още от миналото лято започнах да й говоря за тия курсове, тъй като тя доста често не се оплаква. Да, какво да правя? Сега хората какво ще кажат? Аз на майка ми трябва да й дам обяснения. Викам, ти си на 37 години, как ще даваш обяснения? Това е пълен абсурд. Предположение, че аз на 19 години се изнесох от нас, станах самостоятелна, издържах се сама. Въобще, животите ни са коренно различни и осъзнаванията съответно. И тя викам, вече изкарах курса, мина време, аз си препоръчвах да запиша твоите курсове, обаче тя се си намира оправдание, в жертвената позиция, много й харесваше да си стои, обаче вижда промените в мене. И аз спирам да й говоря. И тя преди началото на месеца беше, не помня на коя дата, ми вика, ще ми направиш една констелация. И аз какво? Как така? Ти не вярваш? Даже ми беше изпратила статии, че това е противохристиянско, пък тя е много религиозна. Викам, ти не вярваш? Как така? Не, аз имам нужда, моля те, направи ми.
Направих и констелация, толкова и хареса, почувства такава лекота, че снощи ми пише и ми вика: айде другата седмица да си продължиме с терапията. Направо бях шокирана, но много приятно изненадана. Просто аз се радвам, че успявам да влияя на хората по добър начин. Тук повдигна една много важна тема, защото хората не разбират, че ние тук не се занимаваме с някакви, там, аз не знам, духове или някакви такива неща. Има толкова митове за констелациите, те изобщо не разбират за какво става въпрос. Ние работим с проекцията на родителите и на членове от родовата система чрез метафори в нашето съзнание и подсъзнание. Тук просто в България има много голямо неразбиране на това какво представлява констелацията и затова е толкова важно хората да се информират и да се обучават при хора, които могат да им предадат информацията и да ходят при сертифицирани терапевти. Защото всъщност ние работим с подсъзнателната си представа за майка, баща, както ти си работила. Ти не отиваш при майка ти да й казваш: промени се, ти трябва, аз ти прощавам. Нали? Няма такова нещо. Видял съм, че не работи, нали? Казвам, опитвала съм се, но не работи така. Ама това казвам, че има грешна представа. Ти работиш с себе си, с твоята детска представа за родителите ти. Ние не ги обвиняваме, даже можеш да направиш ти разлика преди какво ти е било отношението и след. Тук работиме с любов, с благодарност и да видим ние приноса, че това нещо, колкото и да е било трудно, ето както в твоя живот, ти благодарение на него си израснала. И за разлика от твоята приятелка, нали така, ти си самостоятелна, ти взимаш решения, ти си израснала като личност, нали, да видиме ценността. За мен това е много важно. Това хората не го разбират. Защото гледат разни демонстрации, там лежат като умрели по земята, нали? Няма такова нещо. В нашия метод, който ние се обучаваме, няма такова нещо. Кажи ми, как ти премина обучението в този курс? Много приятно, много спокойно. Запознах се с наистина едни прекрасни хора с огромни сърца. Редовно си правиме срещи. Въобще, наистина, най-живото променящото обучение до този момент за мен. Да, правя асоциация с други обучения, в които, нали, там трябва да влизаш, да едва ли не се ретравматизираш, драматизираш. Тук няма при нас такива неща. Тук го приемаме с любов, с благодарност и намираме ценността. Защото ти, ако не видиш ценността и не си благодарен, ти не можеш да израснеш. Така ли е? Да, абсолютно е така. И направо като това... го казваш, се наструхвам. Да. Освен това, при нас има преживяване. Хората за първ път чуват, например, от родителя си: благославям те. Така ли е? Ето, когато работиме в групова сесия, нали, това е безценно, защото ние презаписваме всъщност тези спомени, които имаме. Абсолютно. Добре, какви бяха другите ти осъзнавания от това обучение? Че хората не са ми длъжни, че аз мога да си дам цялата любов и всичко, от което имам нужда, да не ги осъждам, да приемам, че всеки има право да бъде на този свят, такъв какъвто е, дори да е най-лошият човек. Закона на идентичността ми беше най-труден на мене. Да, както и на повечето хора, и също и на баланса. Защото ние сме много склонни да даваме повече, отколкото да искаме всъщност и да получиме, нали така? Ти сега вече правиш ли платени сесии или все още се раздаваш безплатно? Правя платени сесии. Просто на по-ниски цени, нали, в момента. Нормално. Който иска, може да пише после. Вероника ще си пусне линк към нейната страничка. Нека да поговорим и за невъзможното е възможно. Да. Ти го мина и това обучение. Кажи ми там пък какво научи за себе си, какво ти беше интересно? Аз като цяло го записах този курс, защото исках да науча моите ценности кои са и благодарение на него аз разбрах кои са и вече живея според моите ценности. И другото, което много исках да си манифестирам, да започна дистанционна работа, тъй като аз избягах от големия град, отидох в по-малък град и това нещо ми се случи. Тоест, тези две цели си ги бях поставила и те ми се случиха. Всичко, което си поставила по време на курса, всъщност вече ти се материализира.
Не, на тебе абсолютно. самата сила на манифестация ти е много силна, защото ти си с много силна енергия. Ето тук Ирена пише, Вероника е прекрасен и всеотдаен човек и констелатор. Иренка те подкрепя, както и другите прекрасни Благодаря дами. много. Здравейте на всичките. Добре, кажи ми, доколко е важно човек да реагира от любов към себе си? Доколко е важно човек да поставя себе си на първо място, точно тази иерархия, която я говорихме, защото в България все още хората не разбират смисъла на това да цениш достатъчно себе си. Има Ами то още, не. че трябва да се жертваш за другите, че трябва, нали, да страдаш, за да бъдеш приет, което всъщност според мен не е правилно. Ами ако искат да получават паник атаки и атаките от Вселената, нека да се съобразяват и да живеят за другите, нали? Това е личен избор. Аз съм го играла този филм и И наистина... разкажи ни за твоята опитност, да, разкажи ни, това е много важно, защото всеки ментор, който има лично да е преработил себе си, много по-силно достига и е пример за другите, че това е възможно. Да, знам. Значи за мен любовта към себе си, тя не просто е важна, тя е задължителна. Защото наистина, ако ние не поставим себе си на първо място, ако ние не се уважаваме, няма как да очакваме, че другите ще ни ценят. И не мога да разбера защо много хора това не го осъзнават. Сега, да, вярно, трябва да се... Моля? Техен път душата може да е избрала нещо друго да преживява. Да, техен път, разбира се. Сега аз съм съгласна, че нали, трябва да се правят компромиси, но компромиси с себе си, да правиш неща, които тебе те изтощават и те изморяват, за да угаждаш на другите, аз това наистина не мога да го разбера. Наистина. Доколко е важно човек да бъде благодарен? Разкажи ни за твоята гледна точка за благодарността. Ами много е важно човек да бъде благодарен, защото по този начин той е винаги на висока вибрация. И аз, примерно, като стана сутрин, сега не го правя всяка сутрин, но доста често, нали, поне на ум, или си благодаря на ум на Господ за новия ден, или си го записвам и виждам как, че колкото повече благодаря, толкова повече привличам към мене това, което аз искам. Доброто. Наистина има голяма полза от благодарностите, обаче трябва да ги изпитваме, да идват от сърце и от душа. Да. И в самия курс за констелациите точно това е важното, че ние учиме чрез преживяване. Защото ако са само теоретични модели, доколко ти бяха ценни практиките с доктор Жени Маркова и с другите прекрасни участници в групата, ето Даниела Дриндалова тук пише, Вероника е много харизматична и по много елегантен начин провежда констелационна сесия. Виж какви високи оценки ти дават. Да, много благодаря на всички. Чакай, че се разсеях и забравих въпроса ти. Как са ми се отразили практиките? Ами много добре. Значи, когато влезеш в чужда кожа, нали, имаме такова упражнение, ти разбираш, че този човек, той не те е пренебрегнал, не те е обидил нарочно. Той просто толкова си може. И когато ти го осъзнаеш това нещо, ти автоматично спираш да му се сърдиш. Абсолютно. Виж колко хубаво го каза с тази позиция, да, защото ние учиме различни позиции. Хората обикновено имат позиция аз така, защото, нали, и това е егоистичното, аз. Има позиция ти, т.е. да влеземе на друго място и другия човек, той си има негови ценности, той ситуацията по друг начин я вижда, нали така. Той дори не мисли сега нарочно ще го нараня, той гледа да запази себе си, нали, помниш звездата на Милтън Ериксон. Как? Имаме и божествена гледна точка, която е много важна, или мухата на стъклото, когато се учиме ние, защото не можеш да си констелатор, ако съдиш хората. Това е много трудно, е много важно за всеки един, въобще в всяка подкрепяща професия, не само констелациите, и за психолози, и за коучинг, защото има трета позиция. Аз наблюдавам, без да осъждам и без изобщо да изпитвам вътре и да критикувам. Ти как успя да влезеш всъщност в тая позиция на неосъждане, за да бъдеш добър констелатор? Как казах си просто, че ако искам наистина да бъда пример за другите и да има те какво да следват, аз самата трябва да се променя. По този начин. Просто ако искам да ме следват, сега до голяма степен съм го променила това нещо, но има какво да се желая още. Но до голяма степен съм го променила. Естествено, ние сме живи същества и постоянно живееме в среда, която ни тества.
Ето, Величка казва: Абсолютно. Вероника, ти си светлина, много си вдъхновяваща, въздействаш с лекота на душата, много успехи ти желая. Ето, Величка Благодаря. Маховата е. Много благодаря. Въобще, великолепни обратни връзки има. Така. Ти как разказваш за метода на твоите доверители? Какво им казваш, Мисля, че че ще са определени предстои? ли? Да. Казвам, че чрез констелациите ние разбираме откъде и защо в живота ни се повтарят някакви негативни сценарии, защо изпитваме болка, гняв, защо се чувстваме длъжни. И им обяснявам, че повечето от случаите това е наследено от родовата система. И им давам пример. На тебе случвало ли ти седи какво си, майка ти преживявала ли го е? И те повечето пъти ми казват: да, така е, замислят се и опитват И просто. се доверяват, да. И какви са резултатите на хората, които се доверяват на твоите констелации? До сега съм получавала само хубави обратни връзки. И аз мисля, че Надявам се да са добри. най-логичният метод, да, защото пак казвам, ние работиме с освобождаване на своите претенции към родителите и родовата система, което е възможно най-екологичният метод с любов и благодарност. А доколко е важно, след като освободиме тези модели от нашето съзнание и подсъзнание, после да направиме нова стъпка, нова крачка в новата реалност. Защото забелязвам, че има хора, които толкова се влюбват в констелациите, че искат непрекъснато нещо да отработват, а всъщност не правят крачка да подредат живота си по нов начин. Според мен то за това е смисъл да се направи констелация, човек да получи осъзнаване и вече след това осъзнаване да влезе в новата си реалност безпроблемно. Иначе то винаги ще има нещо за отработване, то няма как да няма. Да, ние го обясняваме като лук. Да, като лук или като махаш сделка. един слой, отдолу има друг въпрос. Тези основните претенции, които са. Добре, разкажи ни малко и за твоето минало, така да го кажем, въпреки че минало ти с толкова мъничка на 20 години. На 27 съм. Да, през какво си преминала и всъщност сега какъв е резултата? Вече каза за паника атаките, за трудности в живота ти. Просто искам хората да видят преди и след. Какво си постигнала чрез тия обучения, работата върху себе си, защото те си мислят хората, че това е лесно, ама не е лесно. Да признаеш първо, че има какво да научиш и че трябва да направиш крачка и да поемеш отговорност. Разкажи ни за твоята дълбока трансформация. Например, в миналото, преди много години, моите родители се разделиха. И това мене ме съсипа емоционално. Бях ученичка, предстоеше ми бал, исках на бала ми да имам двама родители. Аз мисля, че това е нормално за едно дете. Да, вярвам, че преди бала ми те пак се събраха, обаче на мене някаква такава травма ми се появи и започнах да ги обвинявам, че не е трябвало така да постъпва, че е трябвало да запазят семейството си. И това много дълго време, ги обвинявах дълги години, но след като вече изкарах няколко курса, даже още преди констелациите, аз осъзнах, че това си е между тях и това няма нищо общо с мен. Аз се чувствах отхвърлена, предадена и осъзнах, че това въобще си е между тях и аз не съм причината те да се разделят, нали? Така че това е една от най-големите ми травми в живота, но вече е официално и успешно излекувана. Браво, разкажи за паника атаките и за другите ти притеснения. Аз много рядко съм получавала паника атака. Не мога да кажа, че съм от хората, които са получавали преди паника атаки, обаче стрес. До такава степен стрес, да започна да трепера. Добре, да го кажем тревожност. Айде, тревожност. Да, много голяма тревожност, а пък в крайна сметка сега вече осъзнавам, че аз сама съм си я правила тази тревожност. Не ми е правил друг. Тоест, начинът, по който ние реагираме, определя ние как ще се чувстваме. И от нас зависи дали ще приемем нещо с любов и благодарност, както ти го казваш, или просто ще обвиниме някой, че той ни го е причинил. Тоест, колко време ти трябваше да се довериш на мен и изобщо на тези методи? Защото обикновено хората изпитват големи съпротиви. Значи аз никога не съм изпитвала съпротиви, когато е трябвало да се обучавам в нещо, което на мене ми харесва. Никога. Една моя приятелка ми спомена за теб и твоята академия. Това беше, мисля, че 2023-та края или 2024-та началото ли. Добре. Обаче тогава малко life is life, така и нямах много време. И викам, да, ще го погледна.
И тя минаха така няколко месеца, питаме, бе, какво стана, ти видя ли някакви курсове, нещо, лайфове, нали? Защото ти разполагаш с доста богат арсенал от обучения, от Да, дори живи събития. безплатните обучения са над 2000 на YouTube, така че Да, от тях също човек може да си промени живота, от книгите също. Аз започнах с силата на рода преди да запиша констелациите и това ме мотивира да продължа да изучавам констелациите по-надълбоко. Но нали искам да ти отговоря на въпроса, то тя ме пита какво стана, ами викам, айде, сега, като мина и този месец, нали, малко почнах да отлагам. Обаче, нали, последвах ти страницата и в един момент ти започна доста често да ми се появяваш на лайфове. Викам, айде да чуя какво толкова казва тази жена, нали, и започна много да ми хареса това, което говориш. И аз да ти кажа, от твоите лайфове аз се мотивирах да изляза от зоната си на комфорт, да напусна България, защото аз дълги години мечтах да поживея малко в чужбина. И се мотивирах да замина, да си намеря работа. После като това нещо се случи успешно, си поставих за цел да си купа собствен имот. И така няколко месеца останах в чужбина, събрах така доста стабилни пари, преди това имах мои спестени. И като се върнах от чужбина, точно по курс аз съм се могъш къде да е, колко да струва, пък на кой етаж да е. Така ми се случи, аз си купих собствен имот. След курс аз съм се могъщ. И това просто не, наистина, това е уникално. Викам си, леле, защо съм бляла до сега, не съм се доверила по-рано. Вече от тогава, нали, след като ти преслушах лайфовете и се мотивирах, записах и аз съм всемогъщ. Това ми беше първия курс, докато бях в чужбина. И от тогава вече няма спирка. В момента съм в 5-ти курс. да. Ами, аз какво да кажа? Толкова съм щастлива и благодарна, че точно ти си наш последовател, наш студент и вече представител всъщност на 1 милион пробудени, защото с новите знания ние помагаме на хората. Ти вече имаш успешна практика. Казахме, че който желае, Вероника ще пусне линк, може да се запишете при нея. Какво искаш да отправиш като послание на малката Вероника, която е живяла тревожно, която нали, е била в онази ситуация, когато са се разделили родителите, сега като твоята 27 годишна успешна версия вече, какво би искала да й кажеш? Ами бих искала да й кажа да вярва повече в себе си, че аз винаги ще съм до нея, винаги ще я пазя и ще й давам това, от което тя има нужда. И искам да й благодаря, че точно тя ме е избрала мене, т.е. да бъдем в една душа. Аз даже вечер, като си лягам и си я представям как съм я гушнала, как я обгрижвам, как... Да, просто... И двете сме си толкова щастливи, толкова се допълваме, че даже понякога ми се пълнат очите със сълзи от щастие. Това е уникално. Направо каква трансформация разказваш. Надявам се да вдъхновиме хората, че трансформацията е възможна. Няма значение на колко години си, може да си млад, може да си зряла възраст вече, но когато имаш желание, ето ние сме тук, имаме инструменти, може да се обърнете и ще ви помогнем. Какво би посъветвала и пожелала на нашите зрители, които ни наблюдават? Ами преди всичко да се грижат за своето здраве. Не просто да са живи и здрави, а да се грижат за своето здраве, да творят, да правят нещата, които на тях им харесват, да бъдат по-осъзнати, да помагат на другите, да са по-целеустремени, защото силата е вътре в нас. Тоест няма невъзможни неща. Щом има хора, които преборват какви ли не заболявания, прохождат, стават от инвалидните колички, значи всеки може да го направи. Това не са богоизбрани хора, във всеки човек има сила, въпросът е той да я открие, ако не може сам да се довери на специалист, който е минал по този път и да започне да живее живота на мечтите си, както аз в момента правя. Абсолютно. Подкрепям те, да, защото когато ние сме с ментор, той скъсяваме пътя. Ето виж, аз давам конкретна методология, ти я усвояваш, преработваш твоя живот и вече помагаш на другите. И това може да стане в рамките на 3 месеца, година, 2, примерно. Много по-бързо, ако човек сам се блъска цял живот и не знае основни принципи, защото вече съвременната психология много е напреднала. Затова наистина смятам, че има смисъл в това, което правиме и менторите, които изграждаме от нашата академия, помагат и променят наистина.
Благодаря ти много за тези вдъхновяващи думи. Благодаря ти, че се съгласи да бъдеш мой гост, да разкажеш за твоята история. То звучи като приказка, нали, с имоти. Подобрени отношения, подобрено здраве, лъчезарна, красива, прекрасна, бъди благословена. А на вас, скъпи приятели, помнете, че дори никой никога да не е вярвал във вас. Аз, професор доктор Стояна Нацева, вярвам във всеки един от вас и ви обичам, и ви благодаря, и ви благославям. Великолепен ден имайте и който прецени, ще пуснем линк към страничката на тази прекрасна млада дама Вероника. Благодаря, прекрасен ден на всички. Да.